21 век мисленето на маркетолога-предприемач. Какво означава това? Да си предприемач през 2026 година означава да мислите и да действате в партньорство с изкуствен интелект. Това е новата трактовка на предприемачеството. Вие всички виждате, знаете, забелязвате, че изкуственият интелект създаде една много благоприятна среда за създаване на бизнеси, за възникване на нови иновативни бизнеси и за съответно повече хора да имат възможността да станат предприемачи. Изкуственият интелект вече не е просто инструмент, а той е ускорител. Той анализира данни, тества идеи, дава скорост, която реално преди години, когато не съществуваше изкуствен интелект, се изискваше много професионален екип, дългогодишен опит, за да се направи това нещо. Вече реалността е съвсем различна, така че давайте смело, надграждайте вашите бизнеси. С помощта на инструменти от изкуствен интелект ще можете много по-лесно да го правите, да пускате нови продуктови линии, да трансформирате бизнеса си и така нататък, в сравнение с това, което беше, да кажем, преди 5 години. Истинското предизвикателство реално не е достъпът до технологии, а е ясната визия и смелостта да вземате решения, способността да използвате изкуствен интелект стратегически, а не механично, както споменах и малко по-рано. Ключовото тук е да се използва изкуствен интелект като система, а не на парче, механично и така нататък, защото резултатите няма да бъдат добри. Имам курсанти, които ми казват, аз използвам някой там инструмент от изкуствен интелект, но не ми се получават резултатите добре. Да, така е, защото липсва ясна система. Реално това, което аз ще ви покажа тази вечер. И успешният предприемач, лично аз бих казала, че през 2026 година печели не защото работи повече, не защото влага повече ресурси, а защото е по-гъвкав и по-хитър и бързо се адаптира към променящата се среда и към новите промени.